Здравейте! Делничният епизод на... с бутонките напред. Епизод, който правиме в партньорство с нашите колеги от Уимбет. Защо го правим днес? Бяхме изчислили с Томислав, днес аз съм сам, а той ще се включи с прогнозите си. Бяхме изчислили да го направим така, защото мислихме, че предстои една сравнително спокойна четвъртък вечер за българските участници в Евротурнирите. И Томислав ми вика, виж сега, след матч с а, сирените от малата на ЦСК, няма нужда да правиш вечерта в полунощ в четвъртък, на другия ден а, ще обобщиш и ще направим прогнозите за на седмицата. Така беше най-добре. Пък и да не се блъскат много епизода един след друг. Кой би повярвал, че ЦСК до такава степен ще опъне а, нервите на, на своите фенове, че... Може би щехме да направим така една от поредните рекордни гледаемости, винаги случващи се след нещо негативно. И така, вчера, тръгвайки си от стадион на Българска армия, взех едно такси. Първата реплика на шофьора ще опитам да използвам я заглавия. Кадзе една сопа, така каза, човека и недовърши, като вземе една Сопа, всичко стана ясно. От а, това изречение на човека слушал а, матча по радиото, <към>, заедно с двобойта на Славия Локо Плодив. Знаете, матчовете бяха без публика. Нямаше публика на българска армия. А, това казах и след мача, в а, краткия видео -обзор, в Facebook страницата на Диспорт, че вчера, да, заради мерките, които продължава УЕФА да налага, нямаше публика, COVID, коронавирус и така нататък, макар че на 300 метра от българска армия по време на целия матч се състоеше концерт на Стефан Вълдобрев. Чуваше си се хора, хиляди хора е имало как на едното място има публика на концерт, на другото, на стадион, където все пак има седалки и няма, но да не разводнявам темата. Щях да кажа, че правих този видео обзор в пълна тишина. То хора няма. Но ЦСК така направи, че тази тишина по съвсем естествен начин най-много подхождаше на това, което сътвориха тази обидна и срамна игра, която червените предоставиха на своите фенове. Фенове, които винаги са чакали... С надежда. По по-специфичен и различен начин са очаквали двубоите в европейските клубни турнири. И ЦСК им поднася това ястие като за начало на сезона в Европа. Колко ще продължи сезона? Може ЦСК да стигне до осмина финал в Лига Европа. Може да надмине себе си. Това което сътвориха срещу сирените от Малта, няма как да остане забравено. То остава като на доста а, лошо петно. И ЦСК ще направи така, ако рязко не подобри поведението си по време на матчовете, а, тази тишина, която се чуваше вчера след края на матча по а, задължителните от ОЕФа причини, да остане по естествен начин тишина още мачове наред, седмици и месеци наред. Много е трудно а, да се говори а, след а, такъв матч, тъй като а, някой ще каже, ето сега малко подмина, по подмина по е. емоцията. Може би ако бях направил епизода, веднага след това щеше да е още по-остър, по-яростен, гневен. А, сега малко е подминало, по казваш си, абе майната му, жереви. В понеделник ще забравим, ще почнем да говорим за следващия противник. Но не бива така. Чета тук по форуми, по червени привърженици. Е, така сме били трудно и с Хайдо Кула, пък после за една бройка да отстраним Бешикташ. Така трудно сме тръгнали и с Дери Сити, пък после сме влезли в групите с кой ли не. Не, не трябва да е така, защото името на ЦСК, амбициите, традициите повеляват в такъв матч да се играе отговорно и сериозно. Да се Атакува. Този отбор трябва да бъде газан от първите минути. Това не е сериозен футболен отбор, без да обиждам малтиците. Отбор, чието фланелки са като а, някакви такива, все едно... Някакви отбори се състезават в, я не знам, в Коколандия там. Дадени са им отбор Черешка, отбор Малинка. Отзад едни емблемки на супермаркет, на магазин за цигари, на местната пицария. Това са спонсори. Това представлява отбора на Сайрианс. И не би трябвало. ЦСК изобщо да, да си помисли, че може да има затруднения. Камо ли да, да бори мача, да го обръща и да печели в допълнителното време. С... Без да омаложавам гол, който малко и е късметлийски. Али Сол иска да я центрира, да я е ритне вратаря си, е вкарва по-скоро е автогол. Не трябва по такъв начин. Някой ще каже, ама защо само ЦСК атакуваш сега? Какво направи Славя? Славия хвана един кукиш с а, извинения в Албания, отпадна от също доста посредствен отбор. А, локомотив Плодив с един удар във вратата горе-долу и то от а, Дуспа от страни отбор, който също не бяхме чували. Искра, Искралия, е? Искралия, е? не мога да, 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 никой не знае. На времето имаше такова българско шампанско популярно. Данилов град ли, е? Димитров град ли, е? никой не знае кой е този отбор. Дори съперника на а, Лудогорец, който с а, лекота би шампионите. Не знаеме точно как се произнася. А, нали, до преди години а, датският тим а, с а, лекота ще да бъде преодолян от български отбори. Всеки ще каже такова ни е нивото, какво си се е хванал за ЦСК. Да, това отличава другите. когато тук говорим с Томислав, предимно за Лески ЦСК, това отличава тези два отбора, защото те са тези, които са в устите на хората. А, таксиджията няма да ме почне с това «Абе, тия Славе, как могат да отпаднат?» или «Абе, тия Локопловев, как може двама да двама -двам, да бият някакви ливади от Черна гора?» Ще ме почне за ССК или ако има Мач на Лески, за Лески. Това е. Наколкото и да им се харесва на, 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 на част от нашите зрители, на феновете, но това са темите, които вълнуват. Това са изявите на тези отбори, които вълнуват ам, а, бушинството от хората. Поне а, така е а, около мен, това, което усещам. А, за ССК спорт технически не искам да навлизам да говоря, тъй като ЦСК според мен изчерпа почти вече лимита си от а, жокери, които имаше. А, първия кръг догонва от 0 на 2-2 срещу отбор, който се беше заканял собственоръчно с опата да бие по главата. Срам и резил. А, втория кръг в последната минута измъчена победа срещу Ботев. Срещу Ботев враца а, повеждаш играеш добре в един момент с риф. Пак се налага едва едва в последната част на матча да печелиш а, вчера срещу малтийците. Няма повече на къде. Няма повече на къде. искам а, много внимателно, тъй като явно по някаква причина съм нарочен за критик на Стамен Белчев не е така. Искам изрично и без никаква ирония да похваля казаното от Стамен Белчев на пресконференцията. Може би единствения, който се държеше адекватно в червения стана вчера, то не е имало и много изказвания. Те, шефовете, ръководителите, Дим да ги няма, когато нещо не е както трябва. Ако ЦСК бие, първа писта. Но. Ставен Белчев каза, перефразирам, не мога да го цитирам дословно, но ЦСК не може да се зарадва. Не може да се зарадваме на такава победа. Не бива ЦСК да се радва на такава победа. Не бива вратарят Спасил Дуспа добре, то срещу него този дет се засили, макар че после същия вкара гола. Той така се засили, този малтиец ли е, бразилец ли беше, и аз не запомних да бие Дуспата. Все едно тролебус влиза в депо. Така, така влизат тролейбуста в депото, тук трябва да влезат да пренощуват. Бавно така маневрират, бавно, бавно, тромаво, тъй като не са много подвижни. Ето по такъв начин се засили а, този юнак, Би Босато изби топката. После една радост, едно чудо, мале, а, вкарва Лисо победния гол. Да, Босато на крака пада, а, а, някакви радости, другите се фълят, а, бъд, щастливи хора. Ма били сте някакви рибари, зидари, това наистина, колкото и клиширано да звучи, е факт. Били сте отбор, който за първ път през живота си играе в чужбина матч. Никога не са играли в чужбина матч тези хора. В цялата им кариера не са играли, освен някой спаринг някъде. Едва ли хората да се подготвят където и да играят и контроли. Тези хора може да са на 50, 70, 80, 100 годишни история да имат. Те през живота си не са играли матч отвъд пределите на Остров Малта, където има само а, а, кабаняци, дори плажове няма хубави там. Не може тези да не ги биеш с лекота. Не може. Иначе си приключил за какво правиш селекция, какви амбиции, какви титли купиш и гониш, какво влизане в групите, какво ние сме ЦСК. Значи, вие ако сте ЦСК, ние ако сме ЦСК, тези ги минаваш на. Ходом. А не се радваш, като обизумяваш, че си им вкарал два гола и че си спасил от успа. Ебала, пак казвам съвсем сериозно, Стана Белчев, че вътрешно го слушах по време на пресконференцията, усещаше точно тази нишка а, и осъзнаваше, че а, не може да се усмихне. Не може да се усмихне. И няма за какво. Няма за какво. Мачите, срамен за стандартите на ЦСК. Не говоря за стандартите на българския футбол, а за стандартите на ЦСК. Матчът е срамен. Към прогнозите, които ще направим, тук съм си извадил Томислав какво ми е дал. Малко да сменим темата, да се успокоим, тъй като Монтана Лески. А същото изречение, видоизменено, което ми каза шофьора на такси вчера, преди няколко седмици, месеци или беше, не помна, на един матч от Лески, той а, беше скарпък къ... онзи, <attempted to use homicide> той вместо сопа използва тояга. А, къде взема тоягата и не знам на какво ще ги направя. Това беше още по времето май Васил Бошков, миналата година Петър Хубчев, Лески беше така в, някаква благополучие цареше. Да, същото сигурно биха казали феновете на Лески след мача на сините с царско село. Ето, сега им предстои гостуване на Монтана. Ще вземат ли сопите най-сетне сините и да се представят добре? Ще разберем. Тази седмица световни рекорди по приказване. Толкова приказки, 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 приказки дни наред, цъкаш, то от всякъде извира, изкача. Ти ти като, ти е като някакъв, вече става като някакъв кошмар. Като някакъв филм на Стивън Кинг, там изкачаш, има едни такива клоуни, призраци, демони, които изкачат, нали, ти ти Папазов, децата вече страх ще ги фане. То от всякъде изкача. Той бие всеки рекорди. Ако това си мислят, че помага на Лески, жестоко се заблуждават, мое мнение. Аз слагам двойка за Лески, защото Лески, както и ЦСК, е Лески. Лески рано или късно трябва да започне да защитава името си. Дори само с име Лески може да взима мачовете, които а, трябва да взима. Това са голяма част предложенията на Уинбета за този матч. Томислав е дал, той не смее, не смее, по два гола и половина. По 2 гола и половина. Ето го тук коефициентът му е 1,80. Сравнително приемлив един да двойката, която давам също е в този диапазон 1.80, 1.90. Тунислав не смее. Докъде я докарахме? Тунислав да не смее да даде победа за Лески срещу отбора на Монтана. Михайлов град. Както и да е. Към двобоя на ЦСК. ЦСК срещу Славя. Вече доста говорихме за ССК. Славя, какво да споменем? Падаш от а, отбор, който играе на един прекрасен стадион, но това не е неговия. Няма фенове, няма спокойно, няма поддръжка, но въпреки това Славия отпада. Тумба Лумба, цяла година, амбиции. Венци Стефанов се подиграва с всички други български отбори. Видите ли, като дойдела Европа такова? ми Венци, какво стана бе, господин Стефанов? Ето, дойде Европа. Дойде Албания, даже до Европа не стигнахте. До Кукиши. Толкова. С ССК, славя, аз давам твърда единица тук за червените. Просто те са длъжни задължително да почнат да търкат петното така. Лекичко като си цапал нещо почваш от един ъгъл, търкаш, търкаш, с белината пък да видиме. Томислав дава също единица. И той вярва, че ЦСКА ще вземе този мач. Нека да не забравяме, че славя все пак и път, отпадане, разочарование за мен тук този матч е единица. И към истинския футбол, Арсенал срещу Ливърпул, нещо като откриване на сезона, двобоят към Юнити който обаче за първа година така в много странна конфигурация календарна, тъй като този матч ще бъде в събота от 6.30, след това престои две седмици пауза заради националните отбори. Не лепица, но както и е. Ето ги коефициентите, сигурен съм, че ще поискате да играете този матч, тъй като а, с нетърпение чакате завръщането в фишовете на английските матчове. Гол-гол е прогнозата на Томислав Русев и двата отбора да вкарат гол. Аз си мисля, че Ливърпул ще започне по шампионски с победа в този двобой, който противопоставя шампиона срещу носителя на FA Cup. Двойка е 1,67 и да ги почваме и този сезон но не с опита да ги почваме с похвалите играчите на Ливърпул. Бъдете здрави, очаквайте и уикенда и изданията ни с бутонките напред след съответните двобой на Лески и ЦСК в четвъртия кръг на Първа лига. Чао от мен!